И здравейте многове! Днес сега една игричка, която се казва Лоис... Лоис даде нещо такова, да? Хареса не. И целта тук е, аз съм бебето в момента. Трябва да се убия, той трябва да ме пази, той е бащата. И сега, бързо! Той трябва да ме фане... Чакай ма. Ей, я не ми пречи. Сега се нагълдам. Трябва да се убия като ям батерии, препарати, бъркам в контакта с вилица, да ям стъкло, ям мукуци. Все нормални работи. Да, често казвам. Еми сега преди така ти шмайна. Между другото, ако се види който е той, аз съм Иво. Камо имаше на госта да има представи. Че пък. Не бе, закон. О, Иво! Видим шкаф, две вилици. Ай, добре. Ей, ето той виж. Препаратча. Има вилица. Който ще бърка. Това ще му взема. И сега лаче аз ще бия. И така. Как успя аз да взех вилицата? Виж, имаше две там. И сега да видим кой какво ще бъде. И аз съм бащата. Камо. Препаратите. Ще има ли тенч? Бързо да дигаме препаратите тук. Ами ако намеря виличка. Няма да намериш виличка. Ще я качим в туалетната. Стига да свири на пианото е. Стига да свири, не. Аз съм първо свиден. Бързо търсим тук вилицата. Няма вилица, тук има само препарати. Ням. Кога аз хвърлям горе. Ода. Не. Вече. Как яде кукуци? Сори, мотори. Не казвам тайна майна. Как ги изяде, бата? Еми, ям букуци. Съдиш ли ма? Ти попиш препаратите и че и бъркаш в контакти. Те че чух там. Кога съм бъркал в контакти, вече? И сега пим това препарат и спих препарата перфектно. Аз пък ти взимам препарата. Че си спуснал един препарат, аз го спих. Да, знам. Вече гледам като наркоман, на друг съм при това. В един шкаф, 3 препарата, един чук и една вилица, които вече няма да вземеш. Ще ги качих в мивка. Ма аз без това вече се натрових тече. Не. Вече съм била в копия. Никога няма мреш. Гацик, много дик си! Не! Вилица! Дай вилицата! Yes! Как да взима вилица, не зная! Има кажи! Иначе можеш да не игра с тебе. Добре, цъкай на вилицата с десен бутон. Опитай се, цъкай. Ти се цъкаш на вилицата. Не честно! Аз не мога! Можеш... Ти мамиш! Бъркам. Ти мамиш, аз не мога! Окей, няма да бъркам. Как да... аз спрях да си. Релакс. Ейки, мъртво бебе. И ли ви играта, тъй като мислим да си... Тъй като камо ще си има и с Мичо, може би. Най-вероятно. Предполагам. Ама играта е доста случая. Играем я от известно време. И има едни летящи курове, които може да вземем, ама... Мога да... Отили го да ми го покажи в десния шкаф до леглото. Десния шкаф до леглото. Горгорния. Да, ето го. И го хвалих през парапета. Да. Аз взех кура. Не съм взел кура. Хайде го. Вземи кура. Между другото, тази игра, интересното е, че намерих на клип. В принцип игрите, които играем, не ги намерих на клип. И аз сметнах го. Камо, да го снимаш, бе. Кур, който лечи. Снимах го. Кур, който лечи. И сега и... Ние сме супермен изкачаме. Окей, Еми, къде е летяща? Искам да си дам един подарък, като... Тъй като ти сме... добър приятел. Ела, Еми го донеси. И не те знам где си, бе. Така и трябва. Какво спи, бе? Какво пиеш, бе? Че ти си в банята, бе. Да, ти си в банята. Какво? Нещо, бе. Пречки не е брат. Пречки не е, бе. Искам кура! Значи го, аз през това време...
Ма да им... Няма да гледаш, ли имаш? Не си помисли да гледаш. Бати гнома. Харлем Шейк. Им са бъгна компа. А ти ако позеленяваше. Не знам. Знаеш ако позеленяваш, малко ти вземам кура. О, как ми прира. О, гледай го. О, на красота. Айде ми го. В момента не знаеш какво правя. Не искам и да знам. Искам само да си игра с кура. Чай, ще го Аз мога да го свалям. Или ти си бил чотър ли бе? Няма да умра вече, бе, няма да умра вече. Пусна го. Колко съм зелен? Боя се зелен. Ела, виж. За ко си мутирал бе? Хълк. Той е Хълк. Това е неговата тайна. Аз кой има? Идвам. Амено бебе. Че от коса отрови? От препаратите ли? Не знам, аз препарата не съм чул, виж. Да. Не си помисли да изпиеш. Окей, бе. Благодаря. Бе! Ооо! Само зрителите ще разбраха как се отрових. Аз ти разбрах, ама и не искам да знам, брат. Иво, я ми донеси лавия кур. Но искаш, но да искаш мали. Айде да донеси го де, моля те. Да, ще взема кура. Куро. И така, дами и господа, Иво отива да донесе лавия кур. Да, официално. Трябва да правя игра, специална игра за курове. Аз ще играя първи. Защото си курван. Да е става дума за курварки. Между другото, вече разбрах, че една курварката, нали главната, как така ще една дете е черна. Она една черната не е висока, дето има валери, снима канал и тя има 6 абоната като нас. Наистина. Сирия, брат. Ама е много зле. Не забравяй, че в момента снимаме. Да, знам. Хора, ако чуете курварки, повтаряйте курварки. И ако курварките гледат, кур за вас. Не искам. Няма да обясням ако са курварките, защото... Няма смисъл. О, пак ли си... Вълка нрава се намени, камо изпира са като обаче. Гаго! Бъгнах са! Бъгнах са в вратата! Виждам! Не видим. Виждам слънцето! Аз обясням къщата, виждам слънцето! Падах от света! Holy shit! Падах от света! Виждам слънцето! Къде е къщата? Къде е Исус? Къде е всичко? Не виждам къщата! Аз съм навън е само синьо и... Навън е синьо и сиво! Holy shit! Какво стана? Чувал съм, че е полезно да ям сапунът вместо да се бърша с него. Той има сръбция! Нещо прави да сръбция. Чувал съм добре, че е добре да си лапам препаратки. Брат, вече няма тича. Съм убил си... Ох, Чувал, ето взимаме... намерих ви лица. И фъпъсато ми... Колко ти е фъпъсато? 30. На мен ми е 60. Най-накрая умря. Край матч. Ох, Ама, защото аз снимам. Защото аз снимам. Пака съм, бе. Има да не си мине лавия кур. Ти имам тъпите куришла, брат. Кой ги правиш курове? Ям. Не, бе, мъзик. Ако пак пуснеш водата, левтва ми няма да играя. Кое? Ако пак пуснеш водата, левтва ми няма да играя. Добре, няма да закрия в кухнята, нито в банята, айде да на клиента. Трябва да намериш. Окей, аре. Няма да се самоубиваш, иначе, нали? Да. Защото няма да е честно. През това време аз ще стоя с кура. Докато ти закриеш, аз си нося кура. И го метам през терасата. Да. Ете. Аз се скри... Ще държа кура все пак за кеф, защото обичам кури.
Между другото, Камо, ще кажа нещо за уважаемите ни зрители. Докато търся. Камо, какво става? Аз знаеш, така брат, това ще е видно. Ако не си в кухнята и в бента, тук ще стана гол точка да кука. Между другото, аз и Митко открихме играта. Да. И предложихме, и си играхме, цъкахме, и по едно време Митко е казал на Камо, и ето така се роди този клип. Който... И да се надяваме тази поредица. Да, що не? Играта е забавна за снимането. Просто ние много са хилим на тази игра. Зад кадър, допреди малко зад кадър правихме такива простоти на тази игра. Но ще бъда задник, и няма да ви кажа какво са правили. Как си взял чука, Ти го отива да чупя масата. Чува, Не иска да съм бебето, И тогава сега веднъж аз да спечеля. Иво, аре, криеница! Иво, криеница! Отивам да взема кора. Не, да, отива да го вземеш бързо, а пък аз ще трябва да се скрия. Доспът навсякъде. Добре. Ама да не знай пак ако се самоубиеш, ще рушиш. Трябва да направя апдейт, в който да има и майка. Ние тук дете... Или пък да може да се излиза. Не брат, да има за 4, тъй като, нали, и колко да играе понякога с нас. Например, виж, Митко е едното дете, аз съм другото дете. Колко е жената, че си мъжът и ви правите секса и скрим. What the fuck, man? Не знам. What the fuck? Аз съм перверзник, има се. Ай, намери маде. Ариде. Ако можеш. Да разбира се. Че то кур ми пречи. Знаеш колко? Майната му кур. Майната ти кур. Играта, за тези, които са се казали Брей, бахтяката игра, играта е фри. Има. Теги се от Google. Ой, си ордади. Я казвай топло студено понякога. Ако съм близо. Аз не знам, аз не виждам. Не казвай студено, казвай ако само се приближа до тебе, казвай топло. Ама аз не виждам. Добре. Някъде. Ако съм беби, знам къде ще се скрия. Някъде където няма намериш. Не е там, където ме намери, не знам да игне. Да, благодаря. Брат, изкушавам се да мога да излеза навънка пак, да падна от света. Бай. Ма скоро няма да намериш. Shut up. Да. Не казвай на майка, че ко съм пълма. Има диван на масата. Ако те намеря, моля те погледни на коприча всеки дневната вече. Окей. Ако те намеря, не. Окей. Вече изглежда яко. Улала! Улала! Камо! Къде беше, бе? Тук аз отварям вратата! В мазето! Бил си в дрешника ли, бе? Аз отварям вратата и някой ти пред мене! Гледаш насам и не ме видя! Иска да се скрие тук. До тоест. Тук. Ти си бахче гущера, ти си бахче... Тук ще я се скрие. Ама ти си бахче гущера. Аз смешно мислех ти да го разруша. Ебола-ла-ла-ла-ла-ла. Окей, аре. Не си вилица. Не трябва да умреш. Не трябва да умреш. Трябва да умра. За да бъда беби, не трябва да умреш. Трябва да умра. Не трябва. Умрата е към остани, те и мъртъв. Не се слагаме за клипа. Такова не слагаме, ние вече се изложим. Да, ти че дуряй. Не, добре, няма слагам. Премести ми стълбичката и тук до кенефа. Искам да видя как потъж. Правил съм го. Чакай още малко. С Мичо ли сте го правили, бе? Да. Чакай малко сега. Тук имаше един начин да се кача на кенефа. Си си му обещава, че ще снимате заедно, бе? Не знам. Тук някакви работи станаха само двамата. Измисля се.
И сега последна игра. Не, че ми е проблем, де просто се заинтересувам как веднага Крис, не искам да снимам играта. Последна игра. Не, че толкова сме интересували. Окей, the final. О, аз съм беби, yes! Еми, какво си? Беби. Аз сега ще изям препаратите. Абе, ти си лъща, ти си умен, ти му да ядеш. Как ще не мога яма? Ти не мога ядеш. Аз ще кажа. Аз ще изям препаратите вече. Че още не се стигнал там. Имам усещането, че малко ще газа мечка му. Мене. Еми, последна игра и след това. Няма вилица вече за тебе. Ема аз не ползвам вилица, камо. Разбира го, аз съм бакси препарат мена. Взимам ти батериите. Ти си много злязеш и сърбах 3 препарата. Окей. Ама другите вече ти ги взех. Оба, букуци намерих. Абсолютно всички... Къде? Как? До кошчето за букук има вента букуци. Как? Който изядох. Как ги изяждаш? Аз не виждам букуци. Еми, ето тук има букуци. Как не ги виждаш? Не виждам. Да, защото аз тук ще ги изядох. Ето, тук ще ги изядох. Не, виж, букуци тук. Да дайте играта. Напишите просто лоис. Търси препарати. Напишите лоис тази и се дам те играта е супер яка. Искаш да ядеш чашки? И чиники. На колко хелт съм? Чакай, мама, ела ми. О, батерии, супер! Ела ми, кучка. Изядох батериите, камо. Не умра. Ще умреш всеки момент. Окей, искам да умра, докато се бъркам в кура, донеси ми кура. Еми... Последна, да. Защото е готино да си баща и беби. О, ти имаш яко. Искаш ли да донеса кура? Yes! Yes! Кура! Чувам. Чакай, не, има като за последна игра, да летим. Да покажа на хората как се плева като пич. И тук сигурно ще сложим музика и Бели Fucking Fly. Ако ли не, аз ще пея. Бели Fucking Fly. Не. Не съм ли про хора? Не. Не, фак. Еми аз мога да пея само паската. Натоварих кура. Не да я пя, ще си изгубим влакне. Ще изгубим абонатите, ако почна да пея. Зато и... Оле, човек! Еми това клип... Виж горе! Виж горе! Летя си! Бели Fucking Fly! Митю веднъж така направи. Камо, предлагам ти нещо. Предлагам ти този клип да се казва хаштаг переврезни смехове. Не, хаштаг Бели Fucking Fly. Виж, Джорджева по Андребаската. О май fucking god, какво беше той, камо? What the fuck са? Чакай, ще вляза пак. Чакай малко. Стълби. Парабен. И картината за тебе падна. Брат, само си скачаш и картината за тебе падна. Бели Fucking Fly. Камо, но ако изгледаш, знаеш какво стана? Само нали ти тъкмо си скочил и картината падна за тебе точно. Има, влизай. Окей. Отивам да взема оно нещо. Кура. Тук всички сме цензурни, може да псуваш. Скоро мога после цензура да слагам. Да, друг път. Брат, ние ще бъдем бати скучните без с цензура. Влезе ли вътре? Еми отдавна чакам те да слуша един кур вътре. Яй, кур! Имам си кур! Дай кур! Искам кур! Яй! Чакай, ще нося още неща. Чай, дай я пянто. Мичо веднъж ми набря леглото. Мичо, той Мичо е пич. Добре, чакай, отивам за пияното. Yes! Няма ти дам пияното. Пампа. Камо, манията. Изпусна си кура, да бе. Аз съм бебо. Очаквам, че да ме
Не дай го кура. Не ти говоря вече. Ама аз ти го дадох. Окей, дай го пак защото го изпускаме като идиоти. Yes! Give me. Give it to you. Give me cheese. Чай, че вчера с един приятел играхме интернет и направихме към две нощи. Май 1 час и половина играхме някъде. Окей, дай го той пиано, бе. Аре, да летим. I believe I can fly. Ама аз не летя. Чакай. Аре де, що не става? Заради теб и пиано е тук. Мани го тогава. И курата е тук. Взимай кура вътре. Взимай го. Не мога, бе, аз съм той. Мале, как се дръпаш в момента? Да, виждам го. Аз съм виждам и ти на камерата са. О май гад! Аре, и да, много това беше от клипа. Ако ви е харесало, лайквайте, сабскрайбвайте, ако искате още, коментирайте. Харесате нашата фейсбук страница и до скоро. Да, между другото, ако се чуете защо няма постове на фейсбук страницата, това е защото го Калян не прави нищо, не поства нищо и обмислям дали да направим нова фейсбук страница, която аз да направя и да... И да поствам нещата. Да. И до скоро тогава. До скоро, пичой! До скоро, не пичой. Абе, аз тук да тут сега. Че не си приятел!